Ако се падне лазещия капан, той ще ни заведе пред пигата и ще се самоубиеме. Отски бут. Плера. Охо. Аз съм пигито! Другия кам, Коко. Знаеш какво да правиш? Другия кам. Вие взимайте всичките. Има капан, капан, капан. Капан? А, елате към мен! Елате към мен! А? А? Моля те, искам да зареда! Тук им стоя нещо. Стига, бе. А. Аз съм уинал така, не знам. Вие паднахте в кислорода, ме? А, ще не ме писам така? Добре, айде да гейма. Не мога да убия този лата. What the fuck? Аз не ти съм гейм овър. Айде пак, става да. Който ли да е пи? А, Боян е пигито, Боян, ти стоиш на едно място, ако не западне? Но. Ако не западне, капан идвам да ги убивам. Ако не ми. Но трябваше ли първо се... Убивам те! Убивам те! Why me? Why? Why? А, човек, по принцип трябва да ги въртим след като се появил пигито, нали? А, Боян, забравих, че е сентинела. Ау, ай. Ау, ай. Ау, ай. Ау, ай. Ау, ай. А, Бояна, ще стоиш ли на едно място? Да. Не ме обидай сега. Трябва да избера някой с тези три. Готов ли си, събуден ли си? Мръдни малко назад. Към тревата. Към тревата. Готов съм. Към тревата! Айде, ти стой към! А, не бе! Стига, бе! Няма начин! Стига, бе! А! А, падна се едно нищо. Всичко беше просто едно червено и синято беше едно нищо, така да не. А, синято едно нещо стига. Две цето. То път става ли да го... Дай да видим кой. То път става ли... Когато пигито се появи да го направим. Само когато пигито се появи. Нека го изчакаме, аз ще направя паркур. Ясно. Само не падай. По-добре не, да не го правим, по-добре не. А тук можем да обичаме горе. Тук да го обичам. Не, след като направим капаните 30 секунди въртете, не може би. Това е най-същото, най-същото. Айде да появи се, убий ми другия кал. Айде да... Айде ти и трите взе, е. А, при Бо... Не, няма нищо. Бо ви съжалявам, бяга и в пътници. Сега няма как да се върнеш. Пази от картата или избери Дрейдел. Ако ти спадне лозиш капана, ти виж в мен. Боби, ти не се мърде. Не се мърде. Само ако се падне лазиш. Не. Цитата са за нищо. А лот така. Мирито, моля, управи пиги. Не знам как. Вече за пореден път се случва така. Почакай ме. Гейм овър или умирай ме. Кой е Пигито? Трябва след като...
Boyan, tienes sentido. Bobby tipo no. Аспо. Аспо е знали, да. А защо сега ги завъртихме? Добре, да не се падне. Това беше едно нещо, аз ще накарам Бани да кърпи там. Искаш ли ми също да падна в кърпи? Добре, ще как събираш парите? Аз мисля, че събираш пари някак си, като ви отмът не се събира. Е, какво ви виждам? Да, не, след като се спавне пигито тогава. След като се спавне пигито, така да стане. Окей, okay, другият ми канец. Окей. Okay. След като се спавне пигито, става ли? Ало, поменяй голос. Ай, ало, след като се спавне пигито, да знаете. Ам, поменяй голос! Кой го има, е? Еди с моята братина. Не, аз не. Боян, да. Боян, да. Ти го чуваме за Боян, да бъде. Айде бързо. Не. Айде бързо. Не. Стига, бе. Гейм овър и... Вау, сме. Всеки по едно, всеки по едно. Ей, стига, бе. Никой без мен, аз съм това. Нищо от нормалните неща не се спадна. Това е мистер Блис, един с новите скинове на сезона. Ами, човек, ние тук само играем за родите дрейдери. Не знам дори как, какво означава на български. Само как се върти тази глава. Боби стои в едно. Идвайте, куку. А, да, заради се. Боби, някой да стои в някой. Дано ми се падне кролинг трап. Е, пак бърз. А, какво не успе? На колко бънито ме? Ето две бънито. Не правете паркура, ви кажа. На мен не мога да се. Казвам ти, ще умреш. Ако умираш, Бой ще прави две такива. Аз съм ето това пак. А, моето не се е зарадило. Бой ще ти завърта в хората. На мен нищо не ми се падна. И на Боби също, бляе. Как ти си единствения късметия? Не знам. Това е много... Да. Не правете паркур. Много ми е лесно. А, Боби, виждам те. И тримата сме да види. А, чакайте само да ми се съди. Айде да не се дава съм на това. Да. Аз ще гледам какво ще се спърни. Ааа, Бояре е съграва. А, защо е? А, защо се бъква? Стига, бе, Боби, трябва да се падеш след като се падне кролик. Боби, стане ли пак се дигни след 10 секунди? Не, аз съм готов. 9, 8, 7, Боя няма енергия. 5, 4, 3, 2, 1. И аз си също ли? Човек ще пак. О май гад. Заредете. Боян, ако ти се падна кролинг трап, след като нека се мръднем първо. Който е пред? А, Боян, пак! Боян! Аз ще взема. Аз ще... Боян, съжалявам, ти си елиминейтът. Отивай се убивай. Отивай се убивай. Добре, само един елиминат на Боян, ти взимаш и двете. Не знам, това са колко.
Oh, steal it! Oh, the heck? Ya me dijo que me dio a ti cosi, cosi, cosi. А, не съм заразен. Абе, пътни в карта. А, окей, заразен. Който е победителя, той ще прави което си иска. Боян, ти превзема от тук. А, да! Не, толкова ни към. Пока! Аз съм убит. Боян е победителя, той може да справи Пиги, който си иска. Боян е победителя. Аз, Боян е победителя, браво. Какво ще правиш? Какво ще правиш? Еми, искам да махнеш така, като... Ала, така ще казваш, то съм във въздух. Какво ще си правиш? Ще искам да махнеш тази карта. Не, няма да я махаш. Махай я веднага. Говоря за Пиги монетите. Доктор, шамарам ли? Не стига. Добре, добре. Айде пак. Кой е Пигито? Давам. Не натискайте и дрейдалите. Не натискайте дрейдалите. Стига, бе. А, ако се падне кролинг трап... А, фото. Аз ще ги накарам и двете да паднат. Те ще бъдат дърна. О, да, да. Ни! Добре, че няма да я запазвам. Ще запазиш? Не, няма. Всеки по едно, всеки по едно. Двойно. Вие са безполезни. Да го върнат. Добре, нека да ви закоши поведи. Топът. Аз да ви шо дори къде е. И каза ка. Бе, той е в тебе, Боби. Не пада с картите или гейм, Боби. Добре, аз да ви. О, хвърляте ги, хвърляте. Мистер Пик. Кара-кара-кара-кара. След малко отиваш да се самоубиваш, бе. Не. Имате 30 секунди и е гейма. Който победи това ще? Ще правя кучиска на ние двамата. Боби, не ги натискай да се правя кучиска, бе. Пигато се е събудило. Да, добре. Не, събудило. Добре е гейм овър, нека не победи. Чао, чао. И двамата победихме. Па.